Терминал за автоматично сваляне на карта, той ще бъде 24/7 тук. Както виждате, това е официален терминал на ВДО. Ще могат, освен да си свалят автоматично шофьорите картите, ще могат да си преглеждат кратки съответно събития за почивки, карания, през кои камиони. Сега ще ви покажа. Ела насам. Ето така, виждате както е така картата. Това е процепа с главата надолу. Съответно виждате къде е чипа. Слага се. И започва, виждате, започва изтеглянето. Дай на мен, ще продължа. Така. Започва ето. Иска потвърждение без сканиране, защото в някои страни иска допълнително сканиране за безконтактна карта нямаме. Продължаваме нататък. Виждате, вече е свалена информацията, съответно вие може да погледнете кога е свалено, кога е следващото сваляне, прекъсване, съответно общи оставащо време за каране може да прегледате. Съответно тук колко почивки, тук вече виждате шофьора от това, виждате шофьора колко време е карал, през кои камиони, съответно на кои дати, събития, съответно последни събития няма, има календар, тук е това доста интересно. Съответно, виждате, тук е маркирано с точки, съответно дните, в което е карано и може да си прегледате общото шофиране, примерно на 2 и виждате работа, шофиране, почивка, нали, съответно. Ето тук виждаме пак назад, на 10, извинявам се, на 10. Виждате работил, шофирал и така обща информация, която могат да си прегледат, на кое е картата и това е в общи линии. Този терминал е 24/7 достъпен вече, намира се в стаята на шофьорите, веднага в ляво. По-скоро веднага в дясно, да. Това.